И здравейте хора, аз съм Fireblaze и днес снимам отново на Minecraft Survival. В миналия клип направихме фермата за овце, там затворихме няколко селянина и си избих кошките и тя може да ги вкарам отново. Но снимам такова нямам семена. Тъй. Да си посеем. Добре. Има моркови, което е хубаво. Така. Имаме 23 моркова. И тази кошка ще трябва да избутам. Отново. Така ела. Айде бе! Готово. Няма най-накрая. И ти ще трябва да видиш. Айде скачай. Айде ела. Ела бе. Тъй. Айде бе. Ела. Тъй. Идвайте толкова насам. Айде бе. Идвай ти бе. Влизайте вътре. Така. Те могат да гледат пък от тук. Да нямам каблстон, защото... Сега да видим от откъде ще гледаш. Той от другата откъде може да изгледат от никъде. И за да не влизат, ще направим една... Не. Трябваше да се отваря обратно, ама нищо. Ари бе, за какво нещо да стане? Защо не ще да стане бе? Може би ще трябва да направя с... Така? Няма да знам. Така, добре. Да се оправим тук. Video settings. Тъй, бачанка. Така. В миналия епизод края го свърших на... Бях някъде натам, не помням точно къде. Там имаше крави и прасета и заради това не исках да ги убивам. И се върнах в селото. Така. Сега тук да поставим моркови. Така. Значи ние... чакай да спим първо. Може да има... зомбита да видим. Дано да има, защото... нямаме ролтан флеш, което не ми харесва изобщо. Първо, защото... като няма зомбита, няма ролтан флеш. Няма и да трейдваме с селяните, което де факто това село е... няма ни трябва за нищо. То не е, че има много селяни, ама айде. Но има овце и панели. И ще се върна след малко. Овце. Добре, тук има някаква вода. След това ще се върна. Но въпросът е друг. Не, няма. Така се изкачим. Да се върнем. Тъй.
Ето зомби, бе. Там си бях вчера. И ми пусна морков. Вау. Опа, приятел, който не трябва да виждаме. Има един приятел, който не трябва да виждаме. Фак. Мря. Мираш, мря. Тъй, айде. Да се връщаме. И аз се нахраним също. Колко пълни моркова. Моркова пълни... Едно и половина май. Да, едно и половина. Да се връщаме. Ето е гъбата. Мъри, бе. О-о. Хубаво. Така. Но на къде е селото, бе? Не мога да намерим. Което не отива на добре. И ще спра клипа и ще се върна, когато го намеря. И така, отново сме тук. Странното беше, че вървях само в една посока и стигнах до това място, в което ми лепа свърших клипът. И там има крави и прасета, което е много добре. И мисля сега да си направя отделни ферми и за крави, и за прасета. И за кокошки ще си направя ферма, няма ги държа там сигурно, ще видя, не знам. Значи тук е за овцете. Тук мисля го направя за такова, за крави. Тук за прасета и там за кокошки. И няма ротан флеш. Видях там няколко зомбита и събрах 2 ротан флеш, ама въпросът е друг. Че е само 2. Което не отива на добре, така че ще ни трябва малко дърво, нямаме нито дърво. Ще трябва дърво малко. Чуска какво да събирам. Е такова обикновено. И па ще посея фиданките. Тъй. И в този епизод не отивахме в мината още, но ще видя скоро да отидем, защото вижте, че случват много интересни неща на сега, които не ни дадат време. И този клип ще направя пак 20 минути там. Там някъде. Ето приятеля, кой чакахме. Глишна? Колко се глишнах? Помче тук. Колко събрахме? 24.
Усичаме това дърво и отиваме да правим оградки и следователно ще завлечем животните. Само да изчакам да изпадат фиданките, защото те сме важни. Няма нищо друго за сега. Тъй добре, опада всичко. Имаме 13 фиданки, които ще ги посеем сега. Някъде тук. Посявам ги на никъде, ама какво да се прави. Малко дървето да имаме. Така. Я така и така седа тук да чупат тези яйца. Имам един развален картоф, който ще го използваме. Виждам. Не мога да посеем. Тези картофи ще трябва да ги изпечем. Тук картофи. Слагам повече картофи, защото картофите може да се пекат и дават повече, а морквите не може да се пекат заради това. Така. Да отидем. В ние сме направили още. Овце имаме. Така. Сега. Мога да направя за сега 16. Цак. Да, добре. Ще го направя 16. Демек трябва да направя 32 дърво. Направих малко повече, ами нищо. Без да искам. Аля, ако не ги дал. Ето. Тъй. Ой, не. Фенсгейтове ли не направих, бей? Фенсгейтове ли направих, бей? Направих не с фенс, нищо. Те са рецепти, за какво трябваше ги смена, бе? Само ги греша. Нали е така? Да, така е. $29. И ще го построим за... е тук. Не фенсовете. Фенсгейтовете. Точно. Тъй. Значи, ето тук така. Так. Тъй. Цак. Тъй. Добре. Цак. И така, добре, да. Той.
Хайде, ако мога направим за кръг, защото те вземат повече място и заради това. Но първо ще трябва да спим. Тъй. Ядем картофите. Тъй. Ще трябват още фенсове. Ще трябват пръчки. Не става така иначе. Това ще е обикновено дърво. А това с дърво е пораснало добре, ама няма да го отсичам още. Тук има още дървето. Уй! Ох, къде не видях тази дупка. Ихи, колко кол има тук. Я не има тук нещо друго интересно, има ли? Не. Само кола, ама все пак е нещо. О, извинете, малко съм болен. Така. Събирам кол, но имам 5 айрон, може да направя на айрон кирка. Охо! Къде слиза това, бе? О! Къде слиза, бе? След това ще има се изкачваме бая време. Вау! На кое ниво съм? На 18-то ниво. Тук му има даже и диаманти, честно казвам. Малко ще постоим в минута. То се е видяло. Вау. Много може да има и диаманти даже. А не на 21 сме. Я. Лапис, ето, лапис. Но нямаме крафтинг. Така. Нямаме писатък. Кол, добре. Май да ще изкупим, защото кажем, че нямаме кол. Така. Не знам, че имаме кол. Колко имаме? 20. Добре, все пак. Тъй. Оставим това и това.
торчове така да... Не, айрон мече ми. Така, да осветим тук с повече торчове, да знаем, че имаме. Така. Така, оп. Тук има много водища. Така се каже. Ето го пътя нагоре. Само да не се загубим място, така се каже. Ако може и диаманти да намерим даже, което е много хубаво. Така, колко лапс събрахме? Имаме 26 лапс. 27. Извинете. Тук лава. Само да не се... Не оцеля точно пък нея. Тук редстоун, което е добре. Това е добре. Айрон има. На кой левел съм? На 12. Възможно, много е възможно дори да има и диаманти. Което е добре. Пой да се загуба уния неща не е фатално. Защото там има само 5 кол, 20 кол, там колко диаманта. Така че... Нищо. Кола мога да се го върна много лесно и айрона. И така клипът е 23 минути. Ще го спра и... О, как ми се престори това на диамант, щях много се зарадвам, ако беше диамант, ама не. Така. Какво? Дори мисля, че има диамант наоколо. Диаманти. Вижте! Ух, приятелю! Охо. Вижте какво се намерихме. Така, както по някои филми правят, по най-интересната част свършва и време е за реклами. И благодаря, че ме гледате. Аз бях Fairblaze и очаквайте следващия епизод на Minecraft Survival. Харесайте клипа, абонирайте се и чао! Там има лапис. Само да кажа.